Стой там! Показвам ви бавно как да се позиционирате правилно, ако има натрапник в личното ви пространство. Първо го избутайте, за да държите тази дистанция предпазна за вас. Ръцете са ви отпред, за да ви предпазват. В същото време не показвате агресия да се стиснете в юмруци. Той решава да атакува с този удар. Вижте веднага как го пресичам. Едновременно с това удрям към гушата му и атакувам към слабините. Тук имам лакет, още един и го удрям тук. Вижте как се навежда след удара в корема, което ми дава възможност да го прихвана и да сложа този крак, за да го съборя. Тук имам контрол с коленете, мога да го бия, мога да го контролирам, да го настъпвам и да го елиминирам.